и се абонирайте. Чакай, че почнахме да снимаме. Старто! Знаеш ли, че там има вампир май? Да. Добре. Как да остарееш скандално? Защо? Аз остарявам ли? Да. Моля! Здравейте, аз съм Павлина и се радвам, че са отделили от времето си да бъдете тук. Моето кари е някъде из апартамента, където е най-прохладно. Изобщо не ни преча да се разхлажда, особено в тези големи жеги. Днешният видеоклип е малко по-различен. Обикновено нямам така наречените TBR за месеца. Нямам какво трябва да се прочете за месеца. Чета според настроенията си. Грабвам просто това, което ми се чете и толкова. Но съм и една много добра леля. И моите племенници искаха да ми изберат какво ще чета за месец юни. Половината от който почти вече е минал. Все пак имам още време и ще се постарая да прочета книгите, които те са ми избрали. Може би трябва да се направя 24-часово четене. Не, вече не съм на 20. Не мога да издържам толкова време без сън. Или може би трябва да се предизвикам, ама трябва да е в почивен ден за мен. Направо да прескачаме към тяхната част. Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще избираме книги на нашата Леля. Слушайте лайк. И се абонирайте за канала на Леля Поле. И сега днес ще снимаме как ще изберем Две книги на нашата Леля. за четене от тази месец юни. От тази количка. Сега първо ще почне малкият, след това е Гришо, след това съм аз, Пламена. Давай, Савче, ти първи избирай. Оставете лайк на видеото и се абонирайте за канала. О, какво ми избра? Този чаровен мъж. Знаеш ли, че там има вампир май? Да. Добре. Можеш да я сложиш в горното редче, което е свободно. Лено, има продължение. Тъй ли? И продължение. И продължението ли ще ми избереш? Това наистина ли? Да, мисля. Виж, тук има и продължение. Да. Хари, кажи здравейте на хората. Аз избрах Катчо. Аз това исках да го избера. Катчо 1 и Катчо 2. Първо ще избера Смърт на ривиерата. Браво! Как да остарееш скандално? Защо? Аз остарявам ли? Да. Моля! Значи първата си остава тази, която аз избрах в началото. Смърт на ривиерата. Да. Следващото е Четате като книга. Тази между другото искам да я прочета, да. Романтична е, мерси. Сава ми избра този чаровен мъж и продължението му, което се казва По-странни времена. Добре. Гришо ми избра... Катчо 1. Това е Гомихо. Да, Гомихо Зукобната лисица и втората книга е... И Катчо 2. Качо Докаеби. Да, зловещи създания. Мами ми избра... Аз избрах Смърт на ривиерата. Да. И следващата е Четате като книга. Абонирайте се за канала и сложете палец нагоре. И пишете в коментарите дали сте чели книгите и коя е по-хубава. Чао! Романтичния мъж. Малко хаос. Организацията в личния живот е трудна и заради това объркахме с Сава редът на книгите, които той ми избра. Той ми избра По-странни времена и този чаровен мъж и двете на С.К. Макдоналд.
Все пак той се ориентира доста добре, че са поредица. Объркахме, че това е първата. Това е първата, затова ще почна с нея първо. Като цяло съм много доволна от книгите, които те ми избраха. Определено книги, на които съм хвърляла око и не случайно са в TBR количката. Това ми искаше да избере тя, малко фентази истории, но няма нищо. Аз лично съм много доволна, че ми избра Четате като книга на Емили Хенри. Ще трябва да си отделя, както казах, може би 1,24 часа от ден само за четене. Обаче това означава да не правя почивки, да не спа. Все пак трябва да ям. Няма как да функционирам без храна. И вода. За избор на Гришо, между другото, не бях очудена, че ще ми избере точно Кацчо. Напоследък той проявява голям интерес към японски анимации. Дори преди 2 месеца ме попита дали ще му пусна да гледа Наруто. И естествено може да си представите, аз се разтопих от щастие. Все още не мисля, че е достатъчно голям за да гледа Наруто, заради много агресивния език там. Разбира се, не чак толкова агресивен, но все пак агресивен. Иначе може да се започне с някакво по-леко аниме. И съм му изтеглила Yu-Gi-Oh, ако има желание да го гледа. В заключение, доволна съм от изборът на децата. Книгите са хубави и дори може да направя някой друг влог, малко по-книжен влог. Ако на някой не му харесват влоговете, хикса е и тук горе. Никой не кара на сила да гледа каквото и да било. Всеки си преценява сам за себе си. И това беше целият видеоклип за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един палец нагоре. Аз ще се ориентирам към четене. Да, днеска може би ще почита малко повече, докато ми стане време за смяната. Днеска съм нощна смяна. И на вас ви пожелавам също приятно четене и ще се видим в следващия видеоклип. Чао!